И в Белград, и в София е пределно ясно. Организатор и вдъхновителя на македонската организация е Тодор Александров. Споменаването на неговото име е достатъчно да спрат безчинствата и своеволията по градовете и паланките на Македония. Тодор Александров предизвика възхищението и уважението на западни кореспонденти, успяли да се срещнат с него. Пол Ерио от вестник Журнал Париж. Аз очаквах да намеря един страшен кондотиер, фанатичен, екзалтиран, но съвсем друг човек седеше до мене. Слаб, доста висок, бледно лице, живи очи, понякога замислени, но винаги нежни. Между това, той е човек, който е душата на македонската съпротива, притежава една желязна воля и неговия решителен дух не престава да удивлява тия, които го обкръжават. Марио Орсини, вестник Секоло. Аз се очудвах на необикновената интелигентност на моя събеседник, на неговото дълбоко познаване на въпросите, установено мнение и тънко гледище. В спомените на Ванчо Михайлов за македонската организация намираме следните оценки за Тодор Александров. Тодор се показа блестящ водач на цел разпръснат и объркан народ. Той сметаше, че борците се създават в самата борба и че хората са такива, каквито са си. Изкуството е да ги направиш такива, каквито искаш. Осанката му и в най-дребните прояви вдъхваше страхопочитание. Тихият му и бавен говор, даже и мълчанието му по-авторитетно се налагаха, отколкото красноречието на един оратор. Първостепенен борец Тодор Александров вдъхновяваше борбата и създаваше борци, защото преди да си служи с оръжието, той владееше душите. Знаем, че сръбските министри в чуждите столици описват нас, македонските революционери, като разбойници. Ние искаме да се направи на самото място една безпристрастна анкета от обществото на народите. Или пък от именити журналисти, за да се установи кои са разбойниците. Ние ли, които се борят за свободата на Македония? Или държавните чиновници, бандитите федералисти, които бият, убиват, грабят, изнасилват? Сърбите са обявили награда за главата му и не жалят усилия да го заловят, но той ми избегва. В град или село го заобикаля една бдителна стража. Генерал Томпсън, вестник Обзървър. Аз не съм кръвожадник, какъвто е обичаят да ме представят в някои кръгове. Щом като легалната борба стана невъзможна, аз трябва да прибягна до въоръжена борба и ще успея. Когато пожелая, т.е. когато обстоятелствата ми продиктуват това, аз мога на всеки момент да предприема една голяма акция. Моята организация е като един локомотив, стоящ винаги под пара и който в желания момент ще потегли в направлението, което съм избрал. Повече от 40 години името и делото на Тодор Александров съзнателно се премълчаваше. Българската марксистка историография, когато трябваше да споменава името му, обичайно добавяше квалификации от рода на македонски националист, главорез, фашист. Просто името на Тодор Александров не пасваше в комунистическата идеология. За да си отговорим коя е причината за това, трябва да знаем отношението му към БКП и комунистическия метеж от 1923 година. Докато съм жив и докато съм начело на организацията, аз не ще оставя тя да се отклони от своята основна и едничка цел и да стане оръдие на цели, които са чужди ней. Организацията няма нищо общо с комунизма и болшевизма, който според мен е крайно вреден за националното македонско движение.
Преди няколко дни аз уведомих българските комунисти от името на организацията, че не ще позволим комунистически преврат в България. Това са думите на Тодор Александров, които дават ключът на причините за съзнателното зачеркване на неговото име от българската история и незаслужените оценки. Истината е като Божието просветление. Понякога закъснява, но никога не забравя. Кажи, стара бабо, кой войводи с нощи беха у вас на вечера? Дали даме Груев беше или Гоце Делчев, или беше бабо? Тези, които взривиха паметника на Тодор Александров в Кюстендил, е да го възстановят в цялото му великолепие такъв, какъвто е бил, за да измият поне мъничко позора от лицето си. Морално задължение на тези, които наредиха да се забрави къде е скромния гроб на Тодор Александров в Пирин, е да го направят достоен за покойника в него, ако искат поне мъничко да се очистят от греха си. И днес Тодор Александров с цялото си величие на духа и делото е недостижим за скромния ни спомен. Ние само се докоснахме до легендата, а тя ще бъде жива, докато ги има България и Македония.